Когато ние забасани вървиме по улиците с близки имена, едно прекрасно и човешко име блести с неразрушима светлина. Те всички са се върнали обратно и плакали са в скръбния си строй, единствен в сиянието златно на изстрелите е останал той. С една червена роза в гърдите, която е растяла с часове и продължава да цъфти в дните на внуци, дъщери и синове. Без никой да усеща, той живее със всички ни и всичко на света. И затова не питайте къде е могилата му, не иде в нощта. С една червена роза в гърдите остана той в нощта и в деня, за да изпълва винаги мечтите и да блести с неразрушима светлина.